нуждата за чудесата. Исус Христос е толкова чудодеец и чудодеен, колкото е бил преди. И човечеството има нужда от Неговото чудодейно докосване сега, повече от някога преди. Милиони копнеят да приоткриват Христовия живот, когато Той е позволен да живее в хора, в Неговата сила и в Неговата любов и в Неговото лично присъствие. Това е библейското християнство. Религия без чудодейния живот на Христос е церемония, ритуал и формалност. Моят християнски съвет е: пригърни живият, чудодейният Христос. Където един мъж или жена действа върху Божието Слово в смела вяра, мястото ще бъде пълнено с мнозина хора, с тълпи от хора, жадни, ревностни, готови да видят Христовия чудодейната сила в доказателство. Исус привличаше мнозина чрез чудесата. И където чудесата са извършени в името му днес, той прави същото. Той е същият вчера, днес и завинаги. Когато се връщаме към библейското проповядване, можем да бъдем гарантирани и уверени относно библейски резултати. Когато проповядваме както ранната църква е проповядвал, ще получим същите резултати, без значение коя е областта или държавата, в която служим. Безбройни десетки хиляди будисти, шинтуисти, индуисти, мусулмани, поклонници на идоли и последователи на други религии са повярвали в Исус Христос и са обърнали към Него в нашите курсади по целия свят, понеже видяха доказателство на Неговото живо присъствие и реалността на Неговото Слово в действие чрез чудесата, които Той е извършил.